Здравейте, уважаеми приятели на най-великия подкаст! Днес ще обърнем внимание на хартиената коалиция, която през изминалата седмица посред нощ прие промени в изборния кодекс, с които може би ще се върнем назад във времето. Така ли е или не е така? По-късно, след малко ще обсъдим това с Асен Генов. Ще обърна внимание и на случая с Александър, момчето от Перник, което след 8-9 дни в неизвестност, в крайна сметка за щастие, беше намерено живо и здраво. Доказа този случай, че българите, ако се обединим, в крайна сметка може да свършим нещо добро. Но и ще обърна внимание на видеото на Цанов във връзка с този случай, който сякаш направи герой един екстрасенс, който по мое мнение е нищо повече от един шарлатанин. Така ли е или не е така? По-късно днес в най-великия подкаст ще разберем от моите разсъждения, защото разбира се, аз няма как да сбъркам. А, това не е всичко, защото момчетата от Топка е. Това са изключително запознати Деко и Топчо от Топка е. Две прекрасни момчета с богати футболни знания ще ни разкажат за световното, което започва или може би вече е започнало, когато гледате този подкаст. Така че любопитник, скандали свързани с корупция, смъртни случаи, кои са фаворитите на световното и още много любопитна информация с Катар 2022. Ще научим от тях малко по-късно днес. А аз сега искам да се обърна към вас, да се извиня първо за кабелите, които по всяка вероятност дразнят немалка част от вас. Скоро ще направя кейбъл менеджмент на студиото и ще има прибран и чист вид, но въпреки това аз съм изключително доволен от начина, по който се случват нещата. Искам да кажа и да обърна внимание на това, че имам membership отворен за членовете на канала и най-сърдечно и отговорно да заявя, че от тук нататък фокуса на моето време ще отива изцяло към качване на видеа в този канал и в основния ми канал, който още следващата седмица ще кача едно такова видео, свързано с мутрите от 3 месеца, деца вика се чака тая продължение, а тази поредица да продължи. А като доказателство на тези думи има качено BTS или Behind the Scenes Tour на това студио, а за членовете на канала, разбира се. Ако ви е интересно по какъв начин се случва връзването на камерите, как цялото това нещо се монтира така, че да достигне до вас в YouTube канала ми, качено едно подробно видео, в което обяснявам наистина кой кабел за какво е, къде отива, как отива и тепърва смятам да пускам все повече такава информация за членовете на моите YouTube канали. И освен това ще получите и достъп до тайната Discord група, където ще бъда все по-активен, ще правя лайфове, защото искам да изградя комюнити и по някакъв начин да бъда признателен на хората, които ми помагат, защото това действително ми помага в немалка степен. Така че, благодаря ви, приятели, станете член на канала, а сега вижте, защото вече имаме и интро, какво ви очаква в най-великия подкаст днес. Защо ГЕРБ, БСП и ДПС върнаха хартиените бюлетини? Ще опитаме да отговорим на този въпрос с Асен Генов. Щастливата развръзка с малкия Александър и видеото на Цанов за случая. Шарлатанин или супергерой е въпросния гадател. Деко и Топчо от Топка ще разкрият най-интересното около световното в Катар. Дебютно издание на рубриката Scam Sunday. За какво ни излагаха по време на Black Friday? Уважаеми приятели, рубриката Неделник и контракоментар с Асен Генов се завръща. Все още няма чаш. Добре, защото трябва спонсори. Трябва спонсори, които да ударат едно рамо, да ги поръчаме тия чаши и да удовлетворим огромния зрителски интерес. Стъчкуват при мен. Моите зрители стъчкуват. Искат три неща. Едното условие е изпълнено, другото не го помня. Третото беше чаши. Общо взето дойде да кажеш, че вече търсиш спонсори, да ти пишат на имейла. Да заповядат на имейла, както искат, телефона някои ми го имат. Извън шегата, полушега, полусериозно казано, настояват наистина да поканя Иво Инджев. Поканил съм го, драги зрители на Любо. Да. Нали? Между другото,
един мой комши, едно съседско момче, много готино младо момче, тинейджър, вика, днес аз продължавам ти разказвам такива TikTok истории. Да. Здрасти, Асене, гледахте при Любо. Днес. И аз му казах, ще те поздравя, ето поздравявам го, твой редовен зрител. Ами TikTok сега наново натискам там, малко тук последните няколко седмици нищо не качвах, но все още заставам за думите си, че ще дойде момента, в който някой ще те познае на улицата и ще ти каже, тебе съм те гледал в TikTok. Днес, тъй като става и късно, ти трябва да снимаш епизод след малко, съм но ограничил. Имам ефир. Не снимам, имам ефир. Да, извинявай, че така принизих нещата, ти също сериозна работа вече, всеки път на живо. Но ограничил съм темите до една. Има ли в крайна сметка хартиена коалиция и това за да ни върнат назад във времето и да могат да манипулират изборите ли е, или за да може наистина да дадат правото на избор на всички български граждани. Аз преди да поговориш ти, ще пусна тук един отказ след заседанието на въпросната правна комисия, която до посред нощите заседава. Той човек, за съжаление, не знам как се казва. Но според мен добре обобщи случващото се, така че първо да го чуем. Важно е това на Стимир Ананиев. Него. Тази нощ в правна комисия заседание продължило близо 18 часа. Хартиената коалиция между ГЕРБ, ДПС и БСП. Приго за секунда. Да. Следете му очите на Настимир. Според мен той се пита къде съм попаднал аз бе. Какво става тук и с тия хора около мен? Що не го харесваш така този човек? Не, не, аз не че не го харесвам. Това е реална оценка на езика. Според мен добре е монетизиран body language. Аз коментирам body language. Да, това да, не, че продаде търговската. Знаете ли продаде всъщност, но запази търговската марка. Дай да видим нататък. Методично прегази изборния кодекс, премахвайки на практика изцяло машинното гласуване, оставяйки само хартиено гласуване и превръщайки машини за 80 милиона в обикновени принтери за печатане на хартиени бюлетини. Хартиената коалиция премахна Обществения съвет към Централната избирателна комисия, заради това, че този Обществен съвет, който е всъщност израз на всички граждански организации в страната, си позволи да направи негативно становище за връщането на хартиената бюлетина. Хартиената коалиция премахна въведения многомандатен избирателен район Чужбина и ограничи правата на българите в чужбина да гласуват, като дигна от 40 на 100 гласа заявления за отваряне на секционни избирателни комисии в чужбина, намалявайки драстично възможността за откриване на такива секционни избирателни комисии. Тук ще спра за момент. Първо, съгласен ли си, че машините се превърнаха в принтери за хартиена бюлетина? Логиката е такава. Ако тази машина се използва само за да цъкаш на тъчскрина и след това гласовете ще се броят по откъсите, по не откъси, а по тези хартийки, да, които ще се отпечатат от принтера, наистина това е просто скъпоструваща урна. На практика няма разлика, са безмисля. Да. Те са безмисля си гимнастиката. Аз тези дни разговарях с Стоил Цицелков. Той е част от, беше и председател на този обществен съвет към Централната избирателна комисия. И той, мисля, че той го сподели, сега да не му припиша, ако не беше той, но мисля, че той в моя епизод го сподели, че всъщност принтера се добавя в последствие, когато пак от тези политици наши някой искал едва ли не, нали, да има някакво доказателство какво си гласувал и така нататък. И тогава се добавя от фирмата, са казали ми, ще ви сложим и принтерче. И са сложили принтерчето. Така че ако това е гимнастиката, ако това е целта на упражнението, нали, да превърнеш, да замениш химикалката, с тъчскрин, дисплей, нали, принтер към него, глупово е, безмислено е. Няма никакъв смисъл по този начин формулирана идеята. Никакъв смисъл. Това не е машинно гласуване. Нямат и никаква защита на практика, доколкото чух поне, ако е вярно. Това може да се принтират и много по-лесно да се фалшифицират тия бележки, които след това... Има и такъв аргумент, абсолютно валиден, че всъщност фирмата, която нали, доставя, обслужва софтуерно и така нататък, има пълното основание да възрази, защото в заданието на този етап не е било предвидено защита на тези квитанции, които принтерчето ни пуска след като ти гласуваш, защото цялата информация се по електронен път се трансформира и с там въпросните флашки, да, прословути.
Така че ако не помислят законодателно за и се стигне до приемането на тези среднощни предложения, тепърво предстои да видим и тази сага, нали? Как се доказва, че това не е подправен документ, самата тази хартийка, че не е подправен документ. Следващите му думи според мен са същността, може би, на решението на БСП, ДПС и ГЕРБ да вземат това решение. И за българите в чужбина ще те питам, но първо това. Добре, направо ще го преразкажа. Да. Някой беше казал, че на предните избори, последно, когато е имало хартиени бюлетини, е имало, може би бъркам в цифрите, но нещо от рода на 190 хиляди негативни гласа, докато сега на последните, когато се гласуваш само с машини, е имало 9 хиляди. Твърди се, че са близо 500 хиляди невалидни бюлетини. 400, невалидни бюлетини, да, 80, 90 и нещо хиляди. А сега са само 9 хиляди, което е огромна разлика. И каква е, нали, теорията на конспирациите, доколкото може да твърдим, че е теория на конспирациите, че изключително лесно, дори с пръст с мастило, докато да броиш, слагаш някакъв знак и моментално тази бюлетина вече става невалидна. И по този начин, ако видиш, нали, конкурентна партия, оп, тук да е едно пръстче, и по този начин се манипулират гласовете. Ти напълно смяташ, възможно е, напълно възможно е. Аз нещата, които съм чувал, нали, напоследък, когато съм бил наблюдател или застъпник, е било в, главно в големи градове, като София, където все пак технологичната политическа култура е, бих казал, по-висока, отколкото, да речем, в някой по-нетехнологичен район на България. Но е напълно възможно, да. Имало е спорове нееднократно, колко излиза от квадратчето отбелязването, хиксчето или чавката, нали, колко излиза от квадратчето, дали това е отбелязване, примерно преди да се разбере, да се приеме, че бъде само с хикс и с вето, нали, чавката. Имало е много такива спорове и да, аз изпомням от училище години, надраскаш си нещо на пръста, цак, да, и то се отпечатва. По пътя на логиката, ако си надраскам едно хиксче и докато броя го сложа на някои от бюлетините на друго квадрат, ще тя става невалидна, защото има, нали, две маркировки. Напълно възможно е, българският ум е доста предприемчив, дори и злия гений българският е доста, нали, изобретателен, и е възможно да се стигне до такива ситуации. Аз принципно съм за технологиите. Аз нямам проблем, не се съмнявам и знам, че технологиите могат да свършат много добра услуга в полза на лесния живот на човека. Ежедневно го правим и дори не си даваме сметка. Ето, вчера имах един много забавен инцидент. Чакай. Боже. Вчера имах един много забавен инцидент, зареждайки бензин в колата, посттерминала спря да работи. Щях да съм свършил за буквално 3 минути. Нали, сипване, каса, плащаш и тръгваш, нали? Обаче се наложи оператора на тази бензиностанция да рестартира, не знам какво, да хода да проверявам, дали имам толкова пари в брой в себе си, да се връщам, нали, до машината, до бензиностанция, да плащам. А това е сериозна транзакция. Замисли се един шофьор колко пъти в годината зарежда и колко хиляди лева той само за едно действие, и той се доверява изцяло на тези технологии. Аз се замислих сега, примерно, ако не е минала транзакцията при мен, пък това, пък онова, и човека ме увери, няма никакъв проблем, дори, нали, нещо да е станало по пътя, ако, нали, не там, той ми го обясни, нали, потвърдено на алабала, няма да се води таксуване, нали, няма да сте изтегнали парите от сметка. Аз, между другото, съм имал един случай по-различен. Внасям в банка, на банкомат пари, и ми глътна парите, банкомата, и звъннах. Да, но не отчете. Прие ги, но не ги отчете като вкарани по сметка. Ти би трябвало да имаш разписка, че си ги вкарал. Ако стигне до края, обаче, в момента, в който ги вкарах, излезе съобщение, банкомата е развален. Но тя, историята свършва добре за мен, не знам дали трябва да я разказвам. Защото след това обадих се на банката там, на гишето. Те ми казаха къде да звънна. Звъннах, приеха ми сигнала, питаха ме колко пари съм вкарал. Аз казах съответно сумата, ориентировачно. И после ми преведоха повече пари. Според мен ми преведоха повече пари, аз не ми казах. Бонус. Да. Има такива случаи. Един мой познат пък направи друго нещо. Тегли на банкомат и забрави си и картата, и парите в банкомата ги забрави. Банкомата така са направени, че са теди колко си там, някакви секунди, и гълта обратно парите, нали, ако не ги изтеглиш. Ги дърпа обратно, за да не ги вземе някой друг. Но той ги беше забравил и бяха му ги взели, но картата са, нали, си... Но това са такива механични грешки, които... Те са несравними, нали, с... Мисля, че стотина лева съм на кяра аз от едно такава вноска, но... Сега, ако те гледа твоята банка... Да, нищо чудно да,
да предприемат действия. А иначе във връзка с технологиите и може би поредното доказателство, че ГЕРБ, тъй като те всичките, включително и Бойко Борисов и Корнелия Нинова, се смениха позициите за машинното гласуване, е именно и това изказване на Божидар Божанков. Не му бъркам името Божанков. Явор Божанков, да. БСП, това е Божидар Божанков. Така, който казва следното. Те не вярвали в машините и затова искат да има възможност и на хартия. С нощи катастрофира в реалността. ГЕРБ, ДПС и БСП не подкрепиха нашите предложения за повишаване на прозрачността на изборите. Уж искаха да имат достъп до кода, а гласуваха против това той да бъде предоставен. Не представиха нито едно доказателство за манипулация, нито един пример, в който машината да е преборила грешно. Въпреки това, имайки мнозинство, но нямайки аргументи, върнаха на практика хартията изцяло. Да. Именно, че уж прозрачност, те казват, ето бе, даваме кода, но ГЕРБ е против това. Това е много важен момент с одита, с проверка на кода. Кой е основния, един от основните разкази, които чуваме срещу машините? Мадуро. Как Мадуро печели изборите? Обаче всички, от Данчо Ментата до Корнелия Нинова, всички ни спестяват, и Борисов, и той не ли използва Мадуро, всички ни спестяват втората част, важната, истински важната част от разказа, и тя е как е установено това нещо и какво точно се е случило. В разговори с експерти от, на нивото на Божидар Божанов, който безспорно е човек, който знае какво говори, нали, по отношение на технологиите, това няма никакви съмнения. Тук не коментираме политика и министъра, тук коментираме специалиста в информационните технологии Божанов. Хора от неговото ниво на познания. Това, което става всъщност е, че след одит на машините от фирмата, която ги произвежда или софтуерно обезпечава, става ясно, че в някои машини, в тези избори, за които става дума, се е гласувало през 10-15 секунди, което е невъзможно физически, ако става дума за истински избори. И сега, когато Йордан Цонев каже Мадуро, изборите, измама, следващия въпрос, който трябва да му бъде зададен, защо ДПС не иска да се направи одит на машините в Турция? Защото на машините в Турция има секции, в които се гласуват над 1000-1500 души. 1200-300 мисля, че има такива секции. Дори на машина, за колко 12 часа мисля, че е изборния ден, да, от 8 до 8, дори на машина не може да се гласува с такова темпо, че всички тези хора да могат да гласуват с нормална скорост. Аз не казвам, че ДПС са ръгали непрекъснато от картата, за да гласуват през 15 секунди. Но лога, това, което остава, всичките действия, които там, този натиска картата в толкова часа, нали, избира това, избира онова, тази информация не се съхранява избора, но процесът на гласуване може да бъде проверено с каква честота се е гласувало. Нормално в София, където все пак, където и аз гласувам, където все пак хората са много по-технологични, нали, по-използват технологията в ежедневието си много повече от домашните роботи, нали, които ги гледаш по телефона, в коя част на дома ти са, нали, къде прекосмуче, до каквото си поискаш там друго. Минута, минута и 30. Значи, паднали се под минута, паднали се на 30 секунди на гласуване, има нещо съмнително. И когато Цонев каже за измама в стила на Мадуро, когато Борисов каже за измама в стила на Мадуро или Нинова, трябва да се попита защо те не искат да се направи одит. Защото аз чувам от политиците от Демократична България и Продължаваме промяната, че те искат одит. Ако всички поискат, тогава ще разберем, примерно в Турция, как се гласува с машината, с каква честота. Разбираш какво казвам? Да, то е ясно. То на последните избори имаше застъпници в Турция, едни момичета, си спомням, дето се бореха, буквално се бореха с това да не отиват да показват как се гласува с машините. Пак оттам е онази снимка, прословута с онзи господин, при цялата ми уважение и симпатия към него, който се опитва да гласува в климатика, нали, през климатика. Така, тя че май беше по-стара, не от последните избори, но действително е оттам. Факт е, че ако има хартиени бюлетини, много по-лесно. Минута и 30 при нормална организация, минута, минута и половина, това е времето от влизане в изборната секция, минаваш, подписваш се, вземаш картата за гласуване, отиваш, гласуваш, връщаш се, нали, накрая се подписваш всъщност, връщаш се, нали, подписваш се и си тръгваш. Това е времето. Пускаш отрязъка, нали, в урната, там в кутията, в която се събират, минута, минута и 30. Под минута е съмнително. Да. Особено 15 секунди. И това прави Мадуро с картата някой. Цък, цък, цък през 15 секунди. Цък, да. Цък, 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 цък. Това е близко до акъла. А като каза Мадуро, не знам позицията на Възраждане, каква качин, е за
за машините, ако са от Мадуро, но аз тук искам да припомня, че Възраждане осъжда неуспелия опит за военен преврат в Венецуела. Специално бяха излезли преди години в подкрепа на Мадуро, така аз че аз смятам, че ако дали Възраждане там... смята, че изборите са необходими в България. Аз мисля, че те са на мнение, че когато вземат властта, просто избори повече не трябва да има в България. И никой не е направил нещо да ме разубеди в обратното. Начинът, по който те се отнасят към всички, без изключение свои политически опоненти, те ги обявяват за врагове на народа, те ги обявяват за национални предатели и те ги обявяват за изменници, държавна измяна. Е, какво? В смисъл, за тези хора изборите не са важни. Интересно ми е наистина да разбера позицията им за машините, защото те смятат, че Мадуро е изключително демократично избран. Едно знаем със сигурност. По отношение на технологиите, Кости Копейкин има много високо мнение. Той самия монетизира своя канал в YouTube. Моите подозрения са, че ги монетизира много над 1000 лева на месец. С неговите милиони си изкарва, според мен, може би близко до 5 цифрената сума, ако не е със сигурност. Зависи така, че те са, според мен, те приветстват една част от машините. Тези машини, нали, с които снимаме и излъчваме, те ги приветстват. Зависи кой как им управлява канала и колко рекламки пускат. Но по отношение на аргумента, че било много сложно, видиш ли, хората да се научат да гласуват с 3 клика, буквално трябва 3 клика, искам да пусна едно видео от Бразилия на последните избори. Там, където има джунгли и какво ли още не. Наводнения, как ще ви наводнения. Това е видео... А, това не е наводнение, май, но както и да е. Да, там така си пътуват хората с лодки. Ето, това са избори, нали? Това са избори, от на последните избори при това, където в Бразилия се гласува само единствено с машини. Дори и тия, дето живеят в пустоща и отият да гласуват с лодка, се оправят. Но видиш ли, нашите пенсионери... нямало как да гласуват. Пенсионерите. Част от тези пенсионери, внуците им са някъде извън България. Значи скайпа. Имаш, нека да разсъждаваме. Отваряш лаптопа, стартираш го. Въвеждаш парола, ако внукът е накарал си въведеш парола. Две действия. След това, нативаш там на Home менюто или какво на Windows, нали, не знам как се казва, цъкаш още един път, за да се отвори. Три действия. Намираш скайп, цъкаш четири действия. След това на скайпа отиваш там, нали, скролваш нагоре-надолу, за да си намериш името на внука, 5 действия, цъкаш на името на внука, 6 действие, цъкаш на видеокамерата, потвърждаваш, нали, 7-8 и чакаш той да се обади. Дори да се обадиш на внука си в където и да е било, нали, в Москва, в Ню Йорк, в Лондон, в, нали, в Токио, е много повече действия, отколкото да гласуваш. Със сигурност те, може би, вече ползват и по-сложни, и по-сложни действия са това. Аз едни видеа от дядо Коледа правя и продавам и там много съм общувал по телефона с много баби и дядовци. Да, действително се зле, но дори на моя сайт, където е много по-сложно и има дори повече от 5 действия, те успяват да попълнят всичко, да качат снимки там, да изберат препоръки и работа. Така че аз в това категорично не вярвам. Не препоръки, а поздравления. Може поздравления и препоръки, защото дядо Коледа отправи препоръки. Да внимаваш моето момче да слушаш. Така че не е шега работа. Искам да припомня все пак нещо, което стана публично известно, вярвам, всички са го видели. Позицията на Корнелия Нинова, тук от Господари на ефира, един материал, как годините, буквално до преди една-две години, тя застъпва сериозно теорията и тезата, че хартиените бюлетини водят корупция със себе. Позовавам, приемете нашите предложения за единствено и само машинно гласуване като гаранция за честността на изборите и не отстъпвайте с въвеждане на хартиени бюлетини. Доста такива изказвания има, предполагам. Ти как си обясняваш? Няколко, не 5-6 има точно да. Тази стилистика. И статуси, и изказвания... сега, преди да всъщност да кажеш как си обясняваш, аз ще дам отговора и днес във връзка с всички тия назад във времето грешки, които тя всъщност. Това било осъзната грешка, казва днес тя, но ето да видим дали се отрича от думите си. А манипулациите, фалшификацията, за които говорите тогава, свързана с хартията, остават ли като риск? Да се стегне администрацията? Служебния кабинет и да проведе честни избори. Това са преодолими препятствия. Значи администрацията ще се стегне и ще проведе честни избори, така че няма повод за притеснения. Мисля, че всички, които се съмняват, че ще манипулират по този начин изборите, ето,
жената каза, ще се стегне администрацията. Няма, няма повод за притеснение. Да, но не, те влизат в много дълбоки вътрешни противоречия, защото ако твърдиш Борисов, който да било, ако твърди, нали, че са му откраднали едни... Днес слушах Тошко Йорданов. О, Боже мой. Не съм. Тошко Йорданов чул. Обясняваше в рамките, в, нали, в условно наклонение, нали, хипотетично говорейки, беше при... Мисля, че при Георги Любенов. Да, да. При Георги Любенов, бил, но не съм гледал. Да. Обясняваше как можеш да програмираш машините така, че на всеки 10 гласа един да го цъка в друга посока и някакви... Абе, имах чувство, че не знам... имах чувството, че някой... смисъл, хипотезата на Тошко Йорданов, която беше доста, доста така разказана с идеята да се внуши, че едва ли не на нашите избори това се е случило вече, за мен беше сравнено с усилието на плоскоземците и на тези, които следят, нали, за графен в ваксините. Той Слави не написали статус против, да, против хартиените бюлети. Всъщност против решението да, да върнат хартиените бюлетини. Ами според мен писа, но пък Тошко днес категорично обясняваше за машините как, нали, там може да се направи софтуера, не знам какво там, нали, да, един глас да се отклонява, особено в тия, дето там не могат да четат и не знам какво си те, как ще разберат, нали, за какво са гласували, защото примерно натискаш за Гошо, а пък то, нали, прехвърля гласа на Пешо и после на отрязъка виждаш, нали, че си гласувал за друг, а не за твоя човек, ама не може да четеш и така и, нали, забравяш и отиваш и то потъва. Но за мен, виж, много по-важният аргумент е, не, аргумент е въпрос. Или всъщност, я чакай малко Данчо момента, да, още малко да го обсъдим. Са Нинова, това, че 5-6 пъти поне през 20-та година, през 2020 година каза, нали, че няма честни избори без машини. Нали, знаеш го това нещо? Да. О, и този ми, да, ето този, да, Данчо, за него говорим, за същия този говорим. Негова е фразата, мисля, да не ви виждам ръчичките да се докосват до, до, до бюлетините. Не знам, това не знам. Мисля, че е негова. Тоест и ДПС са заставали на позицията, нали, за това, че машините, нали, трябва да ги има машините като гарант за честни избори. Обаче те сега започват друга. Подготвил ли си го цитата или аз да го директно да го кажа? От негов ли? Да. Не, не съм. Не те сега друга теза вземат. Ние още от 2016-та, твърди, нали, господин Ментов, ние от 2016-та година сме, какво беше, сме за това да има машини, нали, за гласуване с машини. Но, казва той, тези машини искаме да сканират. Пишеш на хартията, попълваш там, отмяташ, нали, цъкаш, нали, партия, преференция, нали, отиваш, машината го сканира и така гласуваш на машина. И тук отново, когато Данчо Ментата каже, искаме машини, които да сканират бюлетината, следващия въпрос трябва да бъде, добре, обаче какво се случва като я сканираш? Защото има една напълно логична хипотеза, моята хипотеза е, че когато сканираш бюлетината, която ти си попълнил на ръка, на хартия, това нещо, тази информация се дигитализира и се обръща в цифрова информация и след това, нали, с софтуер се обработва тази информация. Тоест, отново и в тези машини има софтуер. Единственото, което е подменено, е нямаш дисплей, на който пипаш партиите, а имаш хартия, на която задраскваш, нали, партиите. Това е. Но има отново софтуер. И когато Данчо говори, тези машини имат софтуер, който, нали, джурка-джурка и там и не знам какво прави, по същия начин неговата, тяхната на ДПС хипотеза или предложение също трябва да бъде подложено на същата тази критика. Значи, ако при тези машини с тъчскрин софтуера може да отклонява гласове и при тези машини, в които си слагаш хартията, тя се сканира и се цифровизира и след това се обработва софтуер, но също може да има измами. Обаче това не се обсъжда. 21 век да се притесняваме от софтуера е просто, да, не знам, толкова е абсурдно. Ето, на теб си дали 100 лева бонус. Какво ме да се притесняваш? Абсолютно. Софтуера работи много добре. И въпреки това, имаше някаква реакция, организираха протести, подкрепен от няколко политически партии, от сдружение Боец. Майя Манолова се набута и тя там пак. Ето това са кадри от протеста в София, след което всъщност това е причината на Данчо Ментата да се появи в панорама от дома си, доколкото... То е нещо средно. То е събирателен образ между футюала на президента Зеленски и Ал Пачино в ролята на белязания. Да, аз съм подготвил твоя пост. Ето тук е това, което постна, доста се смях. Сравнението с Карфейс е на ниво. Абсолютно, а да. От друга страна това е карикатурата... Карикатурата на Чавдар Николов, мисля, или на Комарницки. Не, не, Чава, Чавдар Николов, да, пише долу. А, да, долу вляво. И
Имаше протести, събраха се хиляди хора, така че може това по някакъв начин да катализира някаква положителна енергия, но аз съм длъжен да пусна и отговора на Георг Георгиев за това, че имало протести. Нали? Стана ясно, те бяха до някъде предизвикани от изказванията на ДПС, че могат да изкарат 20 000 души и да блокират България. Нека да видим обаче Георг какво смята за тези. Кандидатите на партиите, които подкрепят... Отстъпва от първоначалната си идея. Пропорциите на партиите, които подкрепят само машинното и тези, които са за смесеното, са точно 1:3. Значи, ако вчера са се събрали 1000 човека, от другата страна стоят 3000 човека. Тоест, ако това ще е начин, минем в ниво протест-контрапротест. Това исках да ви кажа. Ако някой си представя, че начинът на правене на политика в една... Така, да. Общо взето човек каза, че всъщност мнозинството от хората искат хартиените бюлетини, защото са ги... Георг Георгиев и Карадая. Значи, тъй като ти може би също не знаеш кой е Георг Георгиев, аз съм приготвил давай, още едно видео. Житка, давай, ето го, Георг Георгиев, той е освен председател на младежкото ГЕРБ. За мен е известен с ето тази случка. Видео от преди не знам колко години. Забележете какво става, уважаеми приятели. Оп! Цветан, Цветан, Цункай на бате Бойко. Ръчичката. Ръчичката. Тук не си спомням честно казано къде и по какъв повод беше. Твърди се, за да сме нали, професионалисти, твърди се, че това е на прошка, която се иска. Да. И нали, ти искаш прошка от по-големите първо. Нали, пък после нали, те ти нали, прощават и искат твоята. Твърди се. Но сюжета, библейския сюжет, нали, християнския сюжет в случая с Борисов и неговите Цветанов тогава, да, това е, нали, мисля, че последният валиден аргумент е това. Имаше някои така пък хейтери на Бойко Борисов, смятат, че това е препратка към по-старите му години, защото би имало такава традиция в калифорнийската или в не знам си коя мафия да се целува ръката на Дона. Целува се пръстена на Дона, на Падре. Все пак да не, да не забравяме, че Бойко Борисов Падрино, идва от средите на СИК. Това е общо взето, което съм подготвил за хартиените бюлетини. Много важен момент. Наистина, това е много важен момент. Двете групи, двата лагера. Значи, първо аз започнах с това. Тези думи на Георг Георгиев, нали, на всеки хиляда, на всеки, какво беше? На трима са. На хиляда има, На хиляда има 3000. Той на практика говори с политическия речник на Мустафа Карадая. Защото Карадая какво каза? Вие може сте извадили 5000, ние ще извадим 20 000. Това е някаква антиполитика. Това е някаква антиобщественик е този човек. Но по-интересното за мен, по-важното е, че и двете страни в този спорт трябва да си дадат ясна сметка, че всъщност и двете страни солидарно допринасят за уронване на доверието в изборния процес като механика, като технология на гласуване. И двете страни. И хартиените, и електронните, и аналоговите, и електронните, така да ги наричаме. И аналоговите, и електронните политици. С начина по който употребяват тази теза, тази тема, уронват доверието. Аз мисля, че технологичният въпрос, свързан с механиката на гласуването, пишеш ли на хартия, мушкаш ли в една цепка там, нали, на една кутия пластмасова, или натискаш един търс скрин и после вземаш един отрязък и го мушкаш в една кутия от обувки, нали, цепната отгоре. Тази механика, тя трябва да е извън политическата идеология. Политиците трябва да спорят за друго, не за технологията. За технологията имаш съдилища, имаш експерти, които проверяват, нали, имаш вещи лица в западни държави, в които се гласува с машина. Белгия е такава страна, с същите тези машини. Штатите, нали, там имаш всякакви възможности. Бразилия ти показва. Нали, там имаш съдебни процедури в самия изборен ден, в който може някаква секция да бъде проверена машината, да бъде блокиран процес изборния, да бъде, нали, резултатите могат да бъдат включени, изключени. Дори по филмите. Само ако гледаме филми, такива несъдебни, а изборни, политически трилъри, нали, свързани с избори навсякъде по света, можем достатъчно информация да съберем, защото тя, тази информация е реалистична. Тя е на база наистина как работи технологията и механиката. Нашите политици вредят, всъщност тези събития сега вредят еднакво на всички. Еми, може би не е случайно. Втвърдяват си ядрата, вероятно и ГЕРБ, и ДПС, и БСП, и ПП, и ДБ. Втвърдяват си ядрата, но абсолютно са отсвирили периферите. Хората, които мислят. А във всички електорални среди има мислещи хора.
понеже след това ще направя един кратък коментар и аз на темата, която всъщност е една от водещите на тази седмица за намирането на Александър. Ти не, искаше също нещо да... Не, не толкова, че исках. Аз първо, разбира се, браво на тези хора, които са го намерили, спасили фактически. Някакви пичове, делта поларисти, да, нали? Браво на тях, наистина. Смисъл, това е... самия Сашко също... Впечатляващо е това. Нали, ако приемем за абсолютно безспорна информацията, нали, която нямаме сериозни основания да се съмняваме дали е така, нали, че той наистина е прекарал тези 8 дена сред природата, нали, на открито, то при тези климатични условия. Защото, нали, ще се разследва. И ми твърди се, значи те казаха, поне двамата спасители, нали, днес имаха няколко медийни изяви, казаха, че, нали, че той бил много гладен, изтощен физически, и даже този, който буквално физически го е видял, каза: аз седях няколко минути, нали, там някакви секунди, няма значение, не, и в момента, в който видях, че мърда и си поема въздух, нали, тогава вече разбрал, че е жив и извикал и своите колеги и така нататък. Но за мен, знаеш какво ми... Случая с Сашко би трябвало да ни насочи вниманието към начина, по който медиите, не всички, не обобщавам, но има такава част от нашия медиен ландшафт, се отнасят към трагедията. Сензация. Колко бързо му издадоха присъди на бащата на детето. Някои дори внушаваха, че той е нотариус, който едва ли не се занимава с някакви съмнителни сделки и така нататък. Побързаха, излезе Уикенд ли, кой беше с огромно заглавие, Сашко убит от баща си или нещо от рода. Това е такава невероятна свинщина. В една такава ситуация информацията трябва да се поднася изключително внимателно, с уважение, най-вече с уважение и към паметта на евентуалната жертва, но и към другите близки, нали, на това дете конкретно. Нали, майка, баща, баба, дядо там, който е жив, нали, наоколо, който има, нали, по всяка линия. Тези хора, представи си те какво им е било 8 дена да четат какви ли не глупости и да слушат какви ли не диващини по медиите. И тук се сещам за един случай с един мой приятел, Андрей Ковачев, невродепутата, Ендрю от екологичните организации и по-късно една от партиите ни, зелените, когато заедно с алпиниста Боян, второто име, аз му го забравих, ги блъснаха в Кресненското дефиле. Ендрю го изнасят на носилка, обездвижен, защото, нали, има някаква тежка травма, за щастие не тежка травма, фатална, нали, много тежка, но с достатъчно сериозно нараняване, с яка на шията, нали, обездвижваща, вързан, нали, на носилката и така нататък. И една репортерка, даже го има, нали, в интернет може да бъде намерено, му завира един микрофон в устата. Какво се случи? Кажете какво се случи. И Ендрю обездвижен казва: за съжаление, аз не мога да си спомня, аз не помня нищо какво се случи, не мога да ви отговоря. Разбираш ли? Виждали ли си ония мим с един, който излетял през предния прозорец, нали? И една репортерка, и какво се случи? Излязах да попуша малко. Нали? От край време. Едно от нещата, наистина, които и в факултета по журналистика действително ни обръщаха много сериозно внимание и критикуваха медиите, че изключително непрофесионално там си има етични правила, които се спазват. Които, така че малкият Сашко насочи вниманието в тази посока за пореден път в България, за съжаление, и за щастие е намерен, нали, жив. Най-вече жив, това е най-важното. И сега, ако, нали, има разследване със сигурност, нали, трябва да се докаже безспорно, че той наистина е бил сред природата, че не е бил похитен, защото и такива неща се чуват, не е бил освободен в последствие. Но при всички случаи, ако се окаже, че тези, особено за това заглавие Сашко убит от баща си, нали, в един от българските жълти кафяви, има го. С огромни букви, не знаеш как те. Тези хора дори трябва да бъдат съдени от самия баща. От него трябва да бъдат съдени тези хора. Това е, само, нали, представи си този нездрав, патологичен дори интерес към това да продадеш някаква новина на цената на това, нали, да издаваш присъдия така, ангро. За Уикенд. Да. Не е много чудващо. Добре. Мисля, че беше Уикенд. Не го твърда 100%, но мисля, че за Уикенд ставаше дума. Добре, благодаря ти. Аз ти благодаря. Рубриката студио, на неделник. Много добро студио. Кабелите, чувствам се нещо средно. Забележки малко в коментарите. Нещо средно между
между нюзрума на някаква световна такава новинарска корпорация и подкаст студиото на Джо Роган или този Краудър, как беше Стивен Краудър, не Стивен, как беше Лаудер Уит Краудър. Стивен, мисля, че Стивен беше. Така че нещо такова, да. Еми, оставам и да напълня тук равчетата, но мен също ми хареса книги. Как се получава. Книги, равчета, задължително книги, да, да. История на България, примерно, Библията трябва също така задължително и още някакъв смисъл, нали? Тук там на другия сет имам книги. Там ги държа. Там ми е детективския сет. Добре. Ми, благодаря ти. Аз ти благодаря. Ще се радвам пак. Но шегата с двете книги, даш ми още 30 секунди. Да, да. Всъщност, още един мит, който трябва да се развенчава непрекъснато в кухите картуни на някои, нали, слуги на путинския режим в момента, е мита за това, че в Украина имало някакви там нациите едва ли не. Не. В Украина се води война. А в условия на война, тези, които, лидерите, които водят народа си, са патриотите. Това не са тези, които спорят около това колко километра велоалеи трябва да има в града. Или дали тротинетките трябва да бъдат, нали, разрешени или забранени респективно. Или дали този, да, който кара тротинетка там с променещия, да, се често пол, дали е прав, че кара с 120 или не. Нали. Не, именно патриотите. И всъщност това, което липсва в политическия разговор у нас сякаш, нали, затова тази ирония беше по-скоро самоирония в известен смисъл, нали, с двете книги на История на България и Библията, всъщност трябва повече хора да говорят така, че да увличат своите последователи, нали, своите политически последователи, именно с един разказ за България, който я изважда над платформата на просто един топоним, там някъде между Румъния, Турция, Гърция, Македония, Сърбия и така нататък. И да, нали, да го обърне това, нали, България на три морета, трябва от географско понятие да се превърне в идейно, което да обедини хората по някакъв начин около себе си. Не говоря за някакво такова имагинарно обединение, всички, нали сме. А да събереш достатъчно сериозно. В този случай, за щастие, показа, че е възможно, а иначе другия мой любим ютубър, пак в тая връзка, той има Кой Библия. Е? Цанов. Киров, Цанов. Цанов има Библия със сигурност за История на България, не знам. Аз за него ще коментирам сега, в следващия материал, защото той направи видео, бил е с един ясновидец, с бащата на Сашко. Така ли? Да, по мое скромно мнение. Намерихай го. Направи отвратителна реклама на някакъв ясновидец, който предрече, че това ще се случи. Но, че кое, че ще го намерят? Че го намерят. Да, и че е жив, и че бил държан някъде, и че го, видите ли, 4 дни преди развръзката го показал. Да, както и да е, сега не искам да го коментирам отново, но общо взето. Не, не е невъзможно. Виж сега, то. Да, гледай сега, погледни реално, какъв е залога? Залога е 50 на 50. Или ще го намерят, или няма да го намерят. Въпросът е, че то пак беше с едни общи приказки, дето, както повечето врачки всички правят. Всички сме гледали, нали, вие откъде се обаждате? Нали? Нали, това и постепенно въпросите цъка, нали, и общо взето ти... И сега една камара хора, такива отчаяни, ще потърсят услугите на ясновидеца. Какво да правиш? Това е положението. Това, да, това е другата част на неприятната спекула, но всичко завършва добре, когато завърши добре. Да. Намерили са го, жив и здрав е, нали, бързо възстановяване на детето. Между другото, има Тунджа Нюс, мисля, че беше. Той има картини. Това момче преди не знам колко години, една-две нещо от рода, изложба в, забравих кой град, за съжаление, но може да бъде намерено това нещо, изложба Сашко, нали. Има картини, рисува картини това момче и се оказа, че, нали, въпреки че учителката му казва, нали, въпреки че има там трудно държи химикалка, тази неговата форма на аутизъм е такава, той всъщност рисува. И то рисува доста интересно за, нали, 11-12 годишно момче, рисува доста. Ти го намери ли? Да, ето го, да, ето това е репортажа. Ето, това са картините на малкия Сашко. И даже има го в него самия във видеото, нали, той минава. Коя година е погледнали, аз не видях? Не съм. 22-ра, той е от сега, бе. А, той е, да. Някой просто го е направил. Да. Може да е, не знам, видеото може да е по-старо. Това му учителя по рисуване. Да, по-старо е, защото с маски. Да. Това му учителя по рисуване. И е, това са му картините. Mm-hmm. Интересни картини за едно дете, доста интересни картини. Ето. Със съжаление, оператора малко ме трудно. Оператора, съм, да, така е снимал, че... Не му се подиграваме, ето имаш отзад лампи и прозорци, ми е трудно, но... И така, и тук някъде го има и самия Сашко, и с баба му, мисля, че. Така че хубавото, нали, добрата новина на тази седмица е това, наистина. Супер. Добре, благодаря ти. И аз ти благодаря. Още веднъж честито, страхотно студио.
И тук даже можем да коментираме мачовете. Може да направим да, футболно студио да коментираме. Бирата, тя сега е забранена. Не знам, финал Англия, финал Англия и кой беше... А забраниха бирата в Катар, знаеш. Да, еми, да. Гледаш, забраниха и целувки. Като значи да... не може на стадиона целувки да се държи за ръка с приятелката, ау, не може. Това съм го пропуснал. Е, ето да се информираме. Благодаря ти. Мерси. Деко и Топчо от Топка ще разкрият най-интересното около световното в Катар. Уважаеми приятели, вие гледате първи епизод на съвместната ко-продукция между най-великия подкаст и Топка е. Тук при мен са трима представители на Топка е. Топчо, Деко и шимпанзе Роберто, който е техният талисман и който предсказва абсолютно всичко, което ще се случи на световното с абсолютна точност, нали така? Хората не мога обещам. А, така, значи записваме това преди да почне световното. Те са тук, за да ни представят някои от най-любопитните новини, свързани с световното, но аз бързам, в случай, че не знаете, да кажа, че това е тяхната Facebook страница, има 10 000 лайка, постват абсолютно най-любопитната и фамозна меме информация, а също така имат и подкаст. И им трябват само 299 души, за да почнат да правят лайвстрим, така че отидете и се абонирайте за Топка е още сега. Няма време за губене. 299 души, какво са? Нищо. Абсолютно. И, а вие, освен че тук всяка седмица ще представяте някакви неща като информация, но ще качвате и два пъти в седмицата подкасти. Да. Така? Това е амбицията. Да, това са ни плановете, тъй като реално пропуснахме няколко места, сега сме решили обаче, че сме доста по-активни по време на световното, та още едната седмица сме подготвили двама много интересни гости, кои ще са те, разбира се, хората ще научат, като отидат първо да се абонират за нашия канал. Е, загътнете малко, поне имат ли нещо общо с футбола? Единият има, ти се опознате на футболната общественост така доста, доста сериозно, общото ще издам това, че ако не знаеш кой е, нямаш телевизор вкъщи, така да се каже. Валери Божинов най-вероятно ще има на гости, така че се абонирайте. Да, и другият гост също е така запален футболен фен, но може би не е до там познат с неща свързани с футбола. Ами, тъй като аз не следя изкъсо какво се случва на световното, но пък пия в момента кафе от чаша за уиски, защото всъщност една от новините, които видях е, че забраниха алкохола. И един от основните спонсори май е леко предсакан, Budweiser. Защото какво поснаха в Twitter? Well, that's awkward. Well, that's awkward, да. Да. Е, добре. А реално то всъщност забранен консумацията на алкохол, мисля, че по време на самите двубои не няма да може да се вкарва бира на стадионите и също така един час преди самия матч, съответно не можеш да си купиш бира никъде около стадиона. Ага. Но реално можеш да си пиеш примерно бира в Катар, въпросът е, че примерно една бутилка Хайнекен струва нещо около $1000. Смисъл. Верно ли е? Да, нещо такова беше. Иначе цялостно ни очаква доста странно световно. То, това си е един, да не кажа, да направо като експеримент от страна на FIFA с това световно първо, което ще е по време на ноември-декември за първи път има такова нещо. Просто защото през лятото температурите в Катар са доста високи и няма как да се играе в футбол. 67 се играе. Да. Другото, което е, че реално чисто като пътуване между отделните мачове няма да има кой знае какъв... самите отбори няма пътуват кой знае колко между стадионите, тъй като реално дестинациите в Катар са доста малки. Катар не е особено голяма чисто географски. Пловдив е по-далеч от София, отколкото една точка Катар до другата. Примерно. Но спрямо липсата на алкохол и така въобще феновете в Катар, аз предлагам да видим как изглежда фен. Сте подготвили видеа и разни любопитни, не само футболни новини, за базите или какво представлява? Ами, реално това, което ще видим сега е фензоната в Катар. Те са едни като фургони, в които реално като ти звънне часовника сутринта, малко си с нагласта, че не отиваш на футболен матч, а на работа на някой строеш. Поне аз като го гледам това в момента.
Да, това е фензоната. Това е фензоната. Малко по-нататък в същото видео има едни кадри как изглежда отвътре. Те са едни, да, едни малки фургони с две легалца. И... Ма тука тия, които са си купили билети за световното, това им е хотела ли? Ами реално предполагам, че може да се наемеш друг хотел, просто са доста, самите хотели са доста скъпи, най-вероятно са иззети от така, футболисти и други по-официални представители на това световно първенство. А иначе друго интересно нещо, което се появи в дните преди световното, са едни доста интересни фенове, фенове в кавички, бих казал аз, които така, според няколко вече чуждестранни световни медии, са хора наети от Индия, от Пакистан, които да се правят на фенове на по-големите страни и да създават атмосфера по време на дните преди световното първенство. Има ли някакво видео? Има това видео, е... само че не знам, чека не е това. Кое? Може би е това, да. Да. Това ли? Сега ще виж прямо как изглеждат феновете на Аржентина, които са мургави с мустаци, но са доста интересни фенове. Но странно изглеждат по същия начин като феновете на Германия. Да, ето ви, това са, да, това са феновете на аржентинци. Да. И какво катарците са платили, за да създадат... Нещо повече, оказва се, че част от обещаните пари за тези фенове, като дневните, с които да си купуват храна, не им ги изплащат в момента, в който пристигнат там. И те почнаха. И те остават там. А то всъщност цялото световно, освен че за първ път се случва зимата, имаше адски много скандали преди да започне световното. Там с експлоатация на труд, жертви, нещо повече за това. Може ли да кажете в някаква по-голяма конкретика? Ми да, но тази тема е много по-дълго от самите процеси за построяването на стадионите, защото всъщност ако започнем още от края на 90-те години, даже от края на 80-те, още от преди арабската война, която започва Садам. Арабския полуостров сам по себе си е излишно да го коментираме като вътрешно и външно политически отношения, няма как да знаем, не бидейки там. Да. Знаем едно, помежду си никой не се харесва с никого и всеки е готов да убие другия съвсем буквално. Съвсем, съвсем буквално е готов. И Катар в този ред, мисля, една от малкото по-устойчиви политически държави в региона, най-малко, защото и те са нали, иерархична монархия, само че при тях наследяването не стават с преврати и убийства, както във всяка една от съседните им държави. Те се наследиха, даже всъщност, когато настоящия емир Бин Хамам, мисля, че му беше името. Примерно. Да, Тамим Бин Хамам, мисля, че се казва, влиза в власт. Баща му го въвежда с телевизионно интервю през 2013 или 15, ще ви излъжа. Договор по това време и започне много-много тежко да се насищат с меко казано пасивна агресия на отношенията на полуострова. И то причината е Ал Джазира. В смисъл Катар винаги са били място, където релативно на региона се спазва някаква свобода на словото. За разлика от примерно знаем случая с саудитския журналист Гроши, мисля, че така се познаваш името, който разсякаха на 15 парчета в Стамбул. Турция, мисля, да, в Истанбул. Мисля, прибляха в посолство на Саудитска Арабия и той не излезе жив. Мисля, че този човек. Саудитска Арабия и Обединените арабски емирства винаги са виждали Катар като проблем за сигурността на техните тронове, защото те винаги са подкрепили такива организации, които са против нали, твърдия шариат. Дали ще в Ирак мюсюлманското братство, дали ще са талибаните включително. В смисъл и те са били финансирани и добре дошли винаги в Катар. Хамас също. Така че нали, да кажем, че което само по себе си ги избриш всички имена и да кажа, че това е устойчивото нали, на свободата на словото е малко така странно. Но истината е, че Саудитска Арабия, Обединените арабски емирства и Бахрейн включително изключително ясно и точно показаха с пръст на техните международни съюзници, че Катар е проблема за тях. И ако си спомняме, правилно договора по времето, когато започнаха да излизат Кембридж аналитика скандалите с Тръмп, с допинга на Руската федерация, с каквото още сетиш, винаги някъде по трасето се намираш Ал Джазира. Дали през Панама Пейбърс публикация, дали през каквото и да. И тъй като Катар последваха примерно именно на Обединените арабски емирства, и то в частност на Дубай, които почнаха харчаски много пари, които в един момент се оказа, че Дубай нямат и трябваше да ги измъкват техните добри приятели от Абу Даби, Катар излезеха едни градина пред с уайтвошинга в спорта. И това да си кажем, че от вчера е абсолютно нелепо. Ай сега да сме тисаме точка на настоящото световно и се върнем към първото световно, в което Сеп Блатър изобщо е замесен. Това го знам от Netflix, признавам си, гледах сериала FIFA Uncovered вчера. Защото не знаех, че той участва тогава, но най-скандал световно ден днешен си остава в Аржентина 78, когато нали, все още ние с автоматите захождат по улиците, буквално две седмици по-рано има масови екзекуции на стадиона, който ще играе финала. Мисля, FIFA винаги е била организация, която е помагала на диктейтършип. Това ще го коментираме сега за първ път.
Мисля, да, Русия, той... Русия 2018-та по-окей ли беше? Се блатър, да, той е по-дълго на президентския пост, отколкото Боби Михайлов странно, в БВС. Странно не е много дълго. Той е от 98-ма. При това 24 години е Жоао Аваланж. Не си го спомняме в ролята на другият изключително корумпиран човек в света на футбол. Да, с други думи, FIFA то... си е корумпирана организация от края. Всъщност, Budweiser може да се оплакват, но истината е, че без Coca-Cola нямаше да има FIFA. Както и без Adidas. В смисъл, това са двете компании, които формират FIFA като компания, а не като НПО. Така че Budweiser, че са против, може би за първ път има истински проблем за FIFA като организация от това. Просто Катар реших, че един ден при първенството вече fuck it. Да, някакво това. Супер странно е. Не, не странно, те винаги са имали това твърдение, просто казват, да, ние ще бъдем достатъчно добре настроени към феновете, така, но видя, че фенове няма да има. Те отказват да бойкотират това световно по обективните причини, които вече не знаят, би трябвало сигурно за последните няколко години. С жертвите на множество работници по времето да. На стадионите. И тук казвам един друг въпрос. Дубай, Катар и всички тези, нали, особено крайбрежните мегаполиси, те са построени всичките върху жертви на укръп. И факта, че има световно в Катар, е може би единствения малък начин някой да погледне тази ситуация и да каже хора. В смисъл, не може да промени ситуацията за част тия хора. И това е, което и Бин Хамам, и организатора на главния секретар на Катарската асоциация, ми ще се каже Ал Тавани, нещо подобно, които твърдят, да, ние всичко това го знаем. И това до преди световното първенство на наша територия никой даже не е повдигал въпроса, това не е ли нормално. Мисъл, Катар от една държава от 16 000 човек, сега държава 300 000 човек, въпреки че там живеят около 4 милиона. Просто 300 000 за гражданите. Останите са де-факто роби. Това малко ли е? Тя е топ 100 км дължината на цялата държава. Колко да е? Това даже... Горе-долу от... По-малко от Хърватска. Да. Със сигурност. И живеят 4 милиона България, човека, от които обаче гражданите са 300 000. И тези други 3 милиона и половина са имали много по-гадни условия по-рано. Сега има световно и заради него се строят стадиони и заради него има жертви. Иначе чак строят молове, небостъргачи. Смисъл, проблема на изобщо на Гълфстрим, как се каже там, Арабския полуостров, не е... Смисъл, Катар е огромен проблем, никакво не ги защитам. Изобщо цялата тази насоченост на арабското мислене, че нали, някой, който не е от твоята кръв, е роб, защото те така разсъждават. Да. В Катарка че ли е най-лека? И това някак си измира ръцете на FIFA, което е абсолютно нонсенс. Той да, 2014-та в Бразилия имаше адски много жертви между другото и въобще адски много хора, които бяха ощетени по някакъв начин заради това световно първенство там. Смисъл, говорим, че има 90% емигранти и то роби емигранти в Катар, но Бразилия е също нещо просто два века по-рано. В смисъл, 80% от черните роби през годините са прекостирали там и затова има толкова голям етнически модел. Ами добре, дайте, вие предполагам, че така или иначе във вашия подкаст ще ги обсъждате също част от тия неща по-подробно. По спортно-техническата част, както се казва, какво има друго любопитно, за да не е само политика? Ами, може би да кажем още само да довършим темата за политиката, че реално Джани Инфантино, въпросният настоящ президент на FIFA, който между другото, тъй като споменахте Сеп Блатър преди малко, стана... президент на FIFA, след като по-долно стоящите от Сеп Блатър хора го обвиниха в един скандал с корупция. Мисля, че беше 4-5 години някакъде, колко стана. 2016-та се случиха, не, 2015-та при последния конгрес трябваше да гласуват Блатър, след като излезнаха обвиненията за Джак Уорнър, за Чък Блейзър, всички тези хай-ранкинг офисър на FIFA, които ФБР осъди. Заради световното 2018 в Русия и 2022 в Катар. В смисъл, нека да не се лъжме. Февре не се намеса, ако щатите не са не им взети интереса. Да, те се хвърлиха не малко пари за своята кандидатура за 22-ра. Не че спечелих тази 26-та, но 22-та бяха хвърли много пари. И някой един техен гражданин се оказа, че е благодетелство на това нещо. Това беше достатъчно, за да може Февре да разбие цялата организация на FIFA, които продължавам да казвам, те са НПО. Те затова не отговарят пред никой законодателство, защото те де-факто не съществуват на територията на нищо. Ага. Освен може би Швейцария, където има офиса. А швейцарите знам, че не обича да се пипа там, където се движат пари. Да, реално Блатър тогава беше отстранен, за да може да дойдат другите, които бяха под него. Трябваше Платини да дойде, но да. Го уличиха в същия скандал. Да. В крайна сметка и Джани Инфантино, който каза, аз ще пазя местата ви, докато се завърнете. Да, реално завърши абсолютно същата работа, която вършиха и предните хора. Джани Инфантино има едно изказване преди това видео. Да, може би на... Да, тук е. Какво е казал той по повод така войната в Украина и световното първенство, което стартира днес? Нека да го чуем. Дай да видим. Football is a force for good. Of course, we are not naive
to believe that football can solve the world's problems. For this, you are there. We know that our main focus as a sports organization is and should be sports. But because football unites the world, this particular World Cup, with 5 billion people watching it, can be the trigger for a positive gesture, for a sign or a message of hope. Dear leaders, Russia hosted the last World Cup in 2018. Ukraine is bidding to host the World Cup in 2030. Maybe that the current World Cup starting in 5 days can really be that positive trigger. So my plea to all of you is to think on a temporary ceasefire for 1 month for the duration of the World Cup, or at least the implementation of some humanitarian corridors or anything that could lead to the resumption of dialogue as a first step to peace. You are the world leaders. You have the ability to influence the course of history. Football and the World Cup are offering you and the world a unique platform of unity and peace all over the world. So let's take this opportunity to do everything we can to start putting an end to all conflicts. И така нататък. Преведи все пак, нали, за тия, които не знаят английски. Иначе казвам с едно изречение, спрете да се бомбардирате, спрете войната за един месец. По-нататък вече пък се тази. Поне, поне, да, за поне един месец, това да. Е добро начало, че да. Футбол обединява света и да. Но ми е много забавно как, нали, спрете конфликтите в рамките един месец, след това, след... Ние знаем за кемер, после правите, каквото искате, нали? Това на среща на G20 преди една седмица. Ми, да. Мисля, че миналата неделя беше. Да, скоро. Като другото интересно е, че реално FIFA изхвърли Русия от участие от световното първенство. В същото време, нали, нека се пак се проведе световното първенство, пък смисъл, вие спрете войната, пък въпреки, че ние ви изхвърлихме от участие. Споменавайки между другото Инфантино и Путин, нека видим въпросният господин какво правеше преди 4 години, нали? Къде беше 2018 година? Според това, че ще взема да копирайт над видеото. Ей, цъка малко на кръчета, какво? Да. С Чичо Влади. Еми да, ето, защото те са добри приятели, мога му се обади по телефона да... Нека не забравяме, че Чичо Влади да кажеш... беше поканил Сеп Блатър като официален негов личен гост на финала на предишното световно, малко след като FIFA му забърниха 8 години участие всякакви организирани техни мероприятия. Така че Чичо Влади прави какво цифра. Че FIFA са лицемери. Не, напротив, FIFA са много последователни в измамите си. Те не са лицемери. И въпреки всичко обаче, вие дори ще организирате май някакви събития, свързани с световното. Има ли така схема? Ами да, ние за разлика от стадионите в Катар, където мисля, че е забранено да се скандира дори. Сериозно ли е? Смисъл, чух нещо подобно, сега колко е вярно, ще разберем още днес, предполагам, но реално няма, със сигурност няма да има тази ултрас атмосфера, тип факли, димки, транспаранти и така нататък. В смисъл най-вероятно ще има... През изминалата година там са проведели по-миналата финала на Club World Championship, в смисъл световното клубно първенство. За тези зрители, които не знаят, не само в Европа има агитки, в тази част на арабския свят, която е се пара в Северна Африка, също са доста разстроени и феновете от Тунис са много прословути с това, че са много корави ладове. И те си отидоха в Катар на тези финали с факли, димки и влезаха в откровена война с местните структури на полицията, защото те не знаят как да реагират на това и просто влезаха директно да ги бият. Само че феновете от Тунис не са случайни. Малко по-скоро представи си нещо между хърватите и сърбите, ама мургави. Ей, това има ли го някъде в YouTube да потърчите да, meanwhile? Да. Така че малко след като се оказа, че те билетите за това стол няма да бъдат разпродадени, както очакваше, и започнаха да нямат тези фенове, които Деко ни показа малко по-рано в предаването. Дубай, извинявам се, Катар решиха, че вече няма абсолютно никакъв смисъл да спазва каквито да било морални правила в този случай. Така че трябва да фасилитирате и 10 000 човека, истински. Странно обаче има 3-4 държави, които ще си имат фенове там. И Еквадор са една от тях, другите са Гана, Иран и ще изложа още кои. Просто защото част от тези 3 милиона и половина емигранти роби са от тези 4 държави. Така че ще е интересно точно откриването да. С падни с една държава, които всъщност имат фенове там.
Тук се част от хренове тема, предполагам, че това не са с блъсците, да. Ами те цялостно Северна Африка са доста марокканци, мисчи и кипер, да. Всъщност, когато започва арабската полет 2011-та, когато започна точно от един футболен матч, доколкото се спомня, Катар бяха единствената държава в региона, която каза, супер, нека помогнем за тези промени. И това да им харесва останалите. А каква е... Да, само да, да допълня, тъй като въпросът беше за нашите събития. За разлика от стадионите в Катар, ние все пак ще искаме да направим малко по-футболна атмосфера по време на това странно световно и организираме тридневен като нещо като мини-фест в бар Гарвана и Гюлето. Съвсем скоро ще има официално събитие, където ще гледаме мачове. Това става просто за петък, събота и неделя. Няма да мерят още нищо на страницата ни. Все пак страницата във Фейсбук на Топка е... Малко бях болен тези дни, съжалявам. Та тако, 25, 26 и 27. В бар Гарване и Гюлето, където ще организираме най-различни и весели игри, с които могат хората да се спечелят от бира до оригинална тенска някои големи фаворити. Но няма да издаваме сега кой и как. Първо, защото кой не знаем, как не сме измислили. Обаче може да се спечелят тия неща, това е съвсем наистина. А има ли някакви българи фенове на това световно? Вие запознати ли сте? Има фенове на българския национален отбор, не може да няма фенове на това световно, разбираш ли? Мисля, има толкова хора, които толкова не им пукало това, че трябва да гледате една топ как се движи по зеленото и това е. Имаше някаква българска връзка, не знам дали във вашата страница или в някаква друга го видях. Не си спомням кой футболист бил казал, че примерно третия му братовчет бил българин и това беше изкарано като статия в някои от сайтовете. Ето, имаме и българско присъствие на световното в края. То, това е първото световно от коя година, Деко ще каже, като спре да като спре въздух най-накрая. Да. Първото световно от това, което няма представител на група. Мисля, че група. От 1990. Да, за първо път няма нито един футболист. Човек. Не знам, не мога спра да кажа. И вода, има вода тук. Това е. Не знам в кое предаване беше, някой каже, взимам 15 печета. Беше супер сам. Аз съм гледал, сега се сещам в скат един, който трябваше да обяснява за някаква книга, ама такъв през цялото време кашля. Ами... Беше много, много любопитно, да, долу горе същото нещо. Бой Борисов, между другото, от Диема напоследък загучвам, че едно стоп каша по време на коментарите си. Сериозно? Да, не знам, може да има някакъв проблем с човек с сценари и така нататък. Изкарали сте и най-любопитни моменти от минали световни. Ами да, все пак да не е чак толкова черна картината, нали, корупция. Ето, така се не бе, глупости, ние си ще това го разказваш да кажем на хората, че в смисъл всичко тече, всичко си минава, смисъл. И това с това ще огледа. Да. И това ще мина и ще има някакви ефекти от него, които си ги спомня. Няма спрем да огледа. Чисто, чисто спортно, между другото, ако трябва да говорим, това световно ще е доста интересно, тъй като то няма да бъде след края на клубния сезон. Тоест няма да бъде в, както останалите пъти, футболистите се играе по 50-60 матча и тогава отиват да играят на световно. Реално сега в момента всички клубни... Пада средата на сезона. Да, всички клубни първенства се прекъсват и да, играчите ще са, така да се каже, доста свежи. От друга гледна точка обаче, самите футболисти в последните 3 години са нямали този чисто нормален сезон, който сме свикнали да гледаме ние. С 2 месеца пауза лято, с подготовка и така нататък, тъй като 2020 имаше COVID, сезоните свършиха август края, почнаха новите септември, имаше 2-3 седмици пауза. Милата година пак реално свършиха супер късно сезоните с европейско и така нататък, отново имаше супер малко време пауза и Копа Америка имаше между другото милата година и сега пак тази година започнаха по-рано, за да могат да свържат целият календар и да вкарат световното в него. Да, ще е доста интересно как това ще се отрази на самите футболисти, дали евентуално ще са по-свежи, дали ще има повече голове. Негативното е, че има повече контузии, сето дали включително днес разбрахме, т.е. на нощи късно през нощта, че Бензема се е контузил в тренировка просто. Мисля, не е нещо претоварване, няма как човек, който трябва да топка заслужено. Да. Заслужено. Бензема няма да играе. Да, и това ще е първият случай от 78 година, когато Алан Симонсен пропуска световно първенство, когато носител на златна топка няма да играе на световно първенство. Деко зареден с енциклопедичните факти. Деко има цял живот с 50 години някоя друга страница да има дековизъм на деня. Да.
ще видим шимпанзе Роберто дали ще познае първия матч, защото снимаме това към сега, че... Аз така не мога да го признам. Ние сме го сменихли сме му името. Който е... Шейх шимпанзе Алберто. Абе, че е шейх шимпанзе Алберто. Да, кръстене на малкия уеб. Снимаме преди да почне първия матч, който 6 часа ли почва? Еквадор, Катар. Да. Предполагам, че биха укъсни Катар, Еквадор по определен политически причини. Между другото, за този матч последните дни се появиха някакви информации, че катарци са опитвали да подкупят еквадорците да им легнат в този матч. Опита ли? Нещо с черното, верно. Няма ли за сега скандалчета? Еми ще види. Официално нищо няма. Сега. То официално и първенството е назначено по честния път, така че официално никога нищо няма разберем. Но точният резултат е 1-0 за Катар, как се твърди по ликовете. Сериозно? Да. Дай да видим шимпанзе Роберто. Макар смешно, че преди излезе тия ликов, аз си прогнозирах, че е напълно възможно този матч свърши 1-0 или 1-1. Просто е така, защото домакини вини, помним Южна Корея 2-2 какво беше. Да. Помним щат 94, които нямаха футбол. Нали, как се опитах, по някак си да ги избутат извън групата. Не стана. Не, Русия. Русия 2018 никога, аз тия Русия не ги коментирам по принцип, да. Не само футбол. Така че. Те реално бяха доста лесна група между тогава. Еми да, и в момента и Катар са в лесна група. Така че, а от всички тези отбори, еквадорски отбор, който най-трудно вкарва. И затова смисля, че ако има отбор, който Катар могат. А Катар в интерес е, колкото им се смеем, ние сподиграме. Нещо, което е чисто футболно, верно свързано с политик, но не знам дали си спомнят, бях по-малки, гледахме по Евроспорт, една от малко спорт телевизии, които даваха в българския ефир, без си абонира за нещо специално. Имаше ни реклама на някаква футболна академия Аспар. Аз приемах, съм бил 15, съм си казал, това сигурно ще е много яко. Не е яко, но тази футболна академия Аспар и не е всички 10 бранч по света. Доведе от това, че Катар всъщност вече имат национален отбор, който е ставен от човек роден в Сирия, човек роден в Гана, човек роден в Катар, но с родители от Нигерия или нещо подобно. И те 2019 взеха Азиатската купа. И я взеха с игра. И я взеха като с убедително победа на финала. Така че релативно на зона Азия Катар не са, в смисъл не са чирпанци. Най-вероятно ще опукат на аз вчера... Еквадорите не се случайни. Смисъл няма случайни отбори. Онзи ден, между другото, като си писах прогнозите за това световно, отворих да видя кои отбори са в зона Азия и то реално, като изключиш нали, големите два, Южна Корея и Япония, Австралия, които трябваше да играят с Фиджи, Таити, там на острови, за да се класират на световното и просто ги бутнаха в, към зона Азия, за да имат малко повече конкуренция. Саудитска Арабия не са другия отбор, който кажи речи, постоянно се класира на това световно. Пак съм на път да се изкашам между другото. И там почват едни отбори тип Йордания, Кувейт, Бутан, не които... Оман, Бахрейн. Да, те... Цялостно там не знам какъв футбол може да има и реално няма кой знае каква конкуренция в... Ами те си играят във вътрешните първенства. То това е. И тия вътрешни първенства са предимно, защото споменахме проблема на Катар. Всичките останали същото. Индия и Китай, въпреки че са някакви милиарди, те са на футбол са голова там. Което е много странно за въпреки, че Китай да. И двете страни наливат супер много пари, за да докарат някакви такива залязващи звезди в местните си първенства, но... Индийците, верно, не са ли направили някакъв... Те мисля, никой не са играли на световно. Крикета при тях е много по-сериозно. Е... Да. Това има националния спорт. Китай мисля, че имат едно световно, 2-2. Китай са не играх ли при 8 години пак 2-14? Не, 2-2 играха на световно с Мич Бормил от Тимович. Имаше в Netflix, аз сетих една поредица за такива за чернотото и играчи, които са продавали мачове. Да. Една от най-големите им звезди индийски беше точно такава. Сунил 4 да не биде. Бяха го фанали. И то звезда на националния отбор, такъв национален герой го фанаха, че е играл чернотото и леко си съсипа. Не, това е нали голямата разлика, когато се базикаме с индийците и всички други държави от тази част на света по определени ксенофоби от им етнически причини. Много е странно, защото тези този скандал, който случи, беше за неуреден матч на клубно ниво, а негово знание, че е участвал в подобен матч от други хора, когато е бил по-млад в кариерата си. И за подобно нещо индийците казаха, не факт, дешит, смисъл ти вече си от нашата легендарна корчина, например, да кажем. Сравним с Вен Стефанов. Между другото, говорики за национални герои от така азиатски страни, не знам дали прочетахте какво се случи с Али Дей последните дни. Да. Не. Да, това е рекордният голмайстор на Иран, който е... Доби Удин беше рекорден голмайстор. Въобще в целия футболен свят, човек, който вкара най-много голове за националния отбор. Роналдо му би рекорда миналата година. Но... Как се казва? Али Дей. Той радежи в... Да, в Бар Мюнхен игра за малко, там 98-99 година някъде.
но той беше в неизвестност, даже не знам дали има някаква информация за него. Еми, за него още няма. Али Карими, друг ирански, друга иранска легенда, азиатския Марадона, както виждаш, който също игра в Бар Мюнхен. Али Карими като малко по-млад човек, доста да се опича по-на иранската общност по време на последните протести и с поделяне как се работи с VPN, как може да стига до определена информация. И от неговия Twitter акаунт разбрахме, че Али Дей наистина е изчезнал. И е твърде вероятно един от тия 15 000 човека, които аятолаха, каза, че no more, please. Да, да, реално причината е била, че има сериозен протест в Иран, тъй като на едно момиче тя е починала, вой се с естествена смърт, но всъщност има много сериозни подозрения, че била убита, тъй като... Ами няма сериозни подозрения, прибирайте, защото ви е била леко разместена бурката и върсен 3 дена мъртва, смисъл. И се показва чур от косата. И нали тогава за последните няколко седмици в Иран има страшно те са безредици, те са протести, които се превръщат в смърт, защото просто не отидете и стрелят. И Али Дей, който смисъл, той шибна легенда в целия арабски свят, знаят кой е този човек. Целият футболен свят знае кой е този човек. Мисля, аре, нали, следващите поколения, сега ще си мисля, само Роналдо е топ-гол майстор, но ние всички знаехме Али Дей. И не, този човек просто ще бъде убит, защото казва, хей, мисли ли, че не е готино да останеш жите, да и се пуска косата понякога. Ето, това е. Иран е отреква да има смъртна присъда. Ама тя, както знае, може да им се вярва. Ами той Хакан Шукур, между другото, друга легенда на... И верно, че имаше нещо с него. Да, той е противник. Той първо мисля, че беше от симпатизант на Ердоган, после нещо се скараха и тъй като той започна да симпатизира на неговия там най-голям опонент, забрах как се каже. Той също беше пробоен от Турция и в момента е в Турция и... Имаше сладкарница, кара такси, нещо такова, смисъл, това ти е националният герой се едно на Турция. Смисъл, няма го в официалните архиви на Галата Сарай вече. Не се смисъл. Мале, даже от теб си го махна. Ето, да. Да. Търки стара ендита пи на USS. Този ред не мисля, че вие има, нали, как иранските фенове ще се държат. И най-вече иранските футболисти в Катар, защото Катар и Иран са в доста близки отношения. И политически, и футболно, и всякак. Но иранският национален отбор поръча е предложен от Карлос Кейрош и второ в него големите звезди са хора, които не са раждани в Иран. Мисля, те са второ поколение емигранти, като Сардар Азмун, да. От Леверкузен, който даже откаже да играе за иранският национален отбор, докато също този предишният треньор сърби на... Не, всъщност... Марк Вилмоц. Вилмоц му се беше обадил и му беше казал, така и така, играе за нас, така ще може да имаш глас в света. И сега Сардар Азмун казва, ми не е много готен това, което се случва в нашата родина. Вилмоц е в... Беше треньор за няколко месеца на Иран. И сега Сардар Азмун има трибуна да го направи. Само че всички тия проблеми, които се случат в Катар с законодателство и как точно толерират подобно поведение, неговото поведение би трябвало да води от това директно да бъде вкаран в затвора. Немски гражданин, играеш за Иран, с най-добрите империят. Да. Смисъл, тъпо ще стане. Много интересно, но световно се очертава, със сигурност. Да. Ами добре, предлагам... Малко Олимпиада 36-та в Берлин. Тогава... И световното 34-та в Италия. Да. Тогава, и 78-та Аржентина, както се спомнят. 34-та в Италия. Еми... Чичо Бени вдига световно и кара Италия да играят с чисто черни екипи, по случай, нали, политическата си принадлежност. Е, тогава всъщност на Олимпиадата в Берлин печели Черноков. Джеси Оуенс, да. Да. Добре, дайте да видим най-забавните моменти, които сте изкарали, защото... Има много интересни неща, които... Да, също реално това са... Следващия път, да, все пак, това е регулярна рубрика, следващия неделник отново ще загатнем за някои неща, а и в крайна сметка трябва да гледат вашия подкаст с повече подробности. Мисля, че показахте на абсолютно всички, че имате изключително богати знания и много любопитна информация. Няма проблем, няма да е за първи път този подкаст. Да. Но да, така че със сигурност отново да ви кажа, ще има линк в описанието към техния канал. Трябва да им 299 абонати да почнат да правят и лайв стримове за световното. Това какво са нещата, които си изкарал? Нещо като топ запомнящи се моменти от последните 5 световни първенства от 2002 до 2018 година. Като сега, разбира се, всяко едно световно има повече запомнящи се моменти от един, но така може би моменти, които футболните фенове свързват някакво първенство, примерно, с тях. Дай да видим 2002. Значи, първото е 2002, една симулация на Ривалдо, когато още нямаше ВАР. Пусни това. Също тима на Турция, мисля, че първият матч на Бразилия беше тогава първенството и това беше една от причините. Да. Оле! Това е реално една от
причините Бразилия да ми станат антипатични на това световно първо. Те се сцепиха да Ами, то реално си има в кръвта на южноамериканците отбори да се симулират. Те тогава, между другото, бразилците имаха страшно поколение с Роналдо, Роналдиньо, Ривалдо, Роберто Карлош. И прямо прегазаха, кажи, че всичко по път си към финала и тогава знаех световни шампиони. Просто това не беше необходимо, Зизъл. Да, ето. И Мекефи, между другото, как коментатора казва, страничния съдия имаше прекрасна видимост към ситуацията, нали? Окей, да. Затова му показа червен картон на турския футболист. Рюшчу, а тук е Хакан Шукур, тук да. Е за турците. Турците май всъщност тук направиха добро предстояние. Тук си трети. Да. Да, и на малкия финал Хакан Шукур държи рекорда за най-бърз гол на световни финали. Да. Но не и в Турция. Там се твърди, че друг е гол, който държи този рекорд, защото няма такъв футболист. Е, следващото. Само се е вкарал този гол. Да. Следващото 2006. Е, това всички са огледали. Да. Аз като фен на Сквадра Дура, така се. Малко 50-50 ми е тази ситуация, тъй като са пак зададени разум по ние отбори. Но все пак си го спомням от този финал. Но това нещо реално мисля, че даже хората, които не гледат, са убивали. Тук това финал с продължение, как завърши? Дуспи Италия биха. Да. И това рано беше последния мач на Зидан, който завърши този мач. Еми... Матераци. А то беше му казал нещо ами... за сестра му. Да, то нали е, нали е от алжирски происход и той му казал нещо от рода на... Ти си син на някакъв терорист, сестра ти еди каква си. Се провокира го по някакъв начин. 2010 година. Суарес. 90-та година Луис Суарес спасява... Някой от брата Аю, които бях тогава в състава. Това няма да е пенсия. А между другото има много интересен случай, като спомена за Гана. Имаме баск ганаец на това световно първенство. И който ще играе също брат му, ако се срещнат евентуално, може да играе също брат му, който играе за, ще играе за Испания. Тоест, подобно на 2010 година, когато братята Булатенк, един от Германия, другия от Гана, играха един също друг, сега може да имаме братята Иняки и Нико Уилямс, като Иняки Уилямс е в Гана, Нико Уилямс е в Испания. А що? Щото ганайски родители, родени в баската област Билбао, стават супер добри футболисти, като всички други баски твърдят, че са баски. Но испанците нещо не им се кефат на единия, на другия. А и въпросът ни е някакъв Юлинус, мисля, че преди факта, че до сега не е получавал повиквателно за националния Испания, има право да играе за Гана. Всъщност и някакъв има даже един матч за Испанството, обаче е контрола. И нали тогава променяха правилата, че някои матчове се водят неофициални, въпреки подигията на FIFA и може да си правиш експерименти, викаш футболисти и така нататък. Този не е по този начин. Трябваше да се съдят, за да може все пак и някъде има право да играе за Гана. А в Гана тази година има няколко такива футболисти, аз си викам много привлечени. Да, Гана е снима, направиха нещо като трансферен прозорец преди световното. Да. Смисъл, взеха примерно нещо рода на 10 човека, които с ганайски корени, но никога не са играли за състава. Мухамед Сали, Сотари, Куамти, въпросния Уилям. Смисъл, мисля... Да, просто Англия не ги иска. Добре, да чу, не ги няма играят за Англия, заповядайте при нас. И очаква ли се да стигнат напред? Какви са букмейкър? Ами, Гана реално са най-ниско поставения отбор от всички, които ще участват в... Ма това нищо не означава. Да. Група са с Уругвай, Португалия и Южна Корея. Португалците, между другото, много интересно там каква ще е ситуацията, тъй като Роналдо се оплака преди седмица в едно интервю за ситуацията в Манчестър Юнайтед, където има и други португалци. Малко там е... Пак е нещо в конфликт. Еми, размрънка се. Нещо, че не му харесва в Манчестър Юнайтед. Той не е мрънка ли от 100 години? Принципно, да. Има това бе скандално, смисъл, беше кой един час интервю с Пиърс Морган. Което нахлеби много тежко всичко, което се случва. И те сега го съдят за уронване на престижна клуба. И даже се твърди, че са му кали по-бре след Катар. Някъде друга хора, няма нужда да се връща. Не се връща. Ще пратим багажа, не е нужно. Смятай. Той те ще багаж има си. Португалците да не очакваме, кой знае какво от тях. Ами аз ги считах, че стигнат много напред, тъй като има доста силен отбор, но... Не знам каква ще е с... Атмосферата, събликалната, както казва другия. Така основен футболист от португалски от Манчестър Юнайтед. Имах едно клипче, на което са такива. Абе, здрасти, как си? Я е, съм потъпал от такова, малко беше, нали,
Има си някакво леко напрежение според мен там. Добре. Бразилия, Германия, 2014 година, друг култ в момент, когато Германия размазаха Бразилия с 7 в Бразилия. Да. Това полуфинала ли беше? Те си бяха наточили тогава бразилците. Това е Неймар да става. Неймар мисля, че беше контузен точно тогава. Но да, послуги да играеш се. Да. И в този финал, между другото, още бях студентски град и това беше някаква турбожега, примерно 8-9 юли, нещо такова. И по някаква причина телевизора ми закъсняваше и сядам да гледам матч и от долния етаж по-моему се крещи. Там нещо карват явно германците първия гол. Буквално 10 секунди гледам, 5 секунди гледам телевизора. И 5 минути по-късно пак се кръщи. Такова и към стига, бе. И пак влиза втори гол и към оф. И затвориш прозорца и към този матч. Ако трябва ще сваря тук, ама... Да, това е от култовите моменти, в които някой разбира по-рано с 10 секунди какво става. А това всъщност последно от... Това е от 2018 година. Един много смешен момент, в който нападателя на Белгия Миш... Нека да го видя. Световното първенство, момент, в който могат да гледат милиони да направиш нещо супер значимо, аз направих ето това. Как се казваше в тоя, дето не може да си облече фанелката, ония култовия талант. Да, Балтели. Балтели шърт. Това на някаква тренировка бе. Това е... Какво стана с това, бе? Ами в Турция някъде. Не ли в Монца вече? А, може и в Монца, да. Приключи кариерата. Да, ами... Казвам малко по-късно след този случай, че има алергия към трева, ама не към наркотика, към това върху което играе. Между другото, странно или не, тъй като Италия е една от суперсилите в световния футбол и четирикратен световен шампион, за втори път ще пропусне световното първенство. Марио Балотели е последният човек, вкарвал гол за Италия на световно първенство. Сериозно? Да, 2014 година. Смятай. Италия до 2026 година няма да имат голмайстер на световно първенство. Добре, ами сега да видим, тук сериозна отговорност пада към шимпанзе Роберто, да, той... защото трябва в момента, в който пуснем подкаста, най-вероятно ще се знае резултата или поне матча ще върви към края си. Той е мълчалив, както Катар, Еквадор. Да видим дали ще познае кой ще спечели. А аз междувременно отново ви казвам да се абонирате за YouTube канала, защото им трябва 299 абонати. Така. Това ли беше прогнозата? Опа! Равен. Ами, шимпанзе Роберто каза тежката си дума. Да, даже има подисмет. Кой е този гарван, който спечели? А? Видяхме това, нали, прогнозата. Да, ето, равен на екрана. Равен се изписва. От Крис, да. Пусни пак, да, добре. Еми, топчо, деко, благодаря ви много, беше много интересно. Наистина, доста стабилна информация. Другия път ще е починало световното. О, те ще са минали силно 15-ти на матч вече. Не, да, за една седмица. Те са по 4 мача на ден, реално тече. Ако искате още нещо да кажете накрая, преди най-великия подкаст да продължи нататък. Ми, абонирайте се за канала ни в YouTube, както вече казваме. Може би вече са ни останали само 200 абоната. Тъй като има сериозен наплив, сървърите са забили. Да. Абе, тайре бе, 299, ето. Е, чакай бе, аз не съм се абонирал. А, ето, 298. Оп, 298 абонати. А, ето, тук нещо обясняваш. Да. Ми добре, благодаря ви и до следващата седмица. До следващата седмица и разбира се от шимпанзе Роберто Чао, който, чао, който все така мълчалив, скован пред камера. Дебютно издание на рубриката Scam Sunday. За какво ни излагаха по време на Black Friday? Това е дебютното издание на рубриката Scam Sunday, в която всяка неделя ще се опитвам да разкривам разни измами. Първото такова издание ще бъде по-скоро хумористично, за да обявя, че ако искате
да изобличим някои измамници, имате данни за такива хора, група, фирма или каквото и да било, изпращайте ми информация на имейла, който виждате на екрана, най-великият подкаст klomba@gmail.com с точки помежду думите, за да може да проучваме нещата и дет се вика всяка седмица да ви бъда полезен. Днеска ще разгледам, ще видите защо казвам, че са хумористични, защото според мен е повече от очевидно, че една Facebook страница за отслабване лъже, както и някои съмнителни оферти по време на Black Friday. Ето, билково отслабване. Тази страница във Facebook е споделила снимка на Гергана от Годеч, която за 3 месеца е свалила 22 кг. Доволен клиент, казва описанието на снимката. 52 души са лайкнали. О, чудо! Оказва се, че това е свалена снимка от Pinterest. Дали билково отслабване е откраднало от Pinterest или Pinterest страницата Окей, чика се откраднало от билково отслабване, разбира се, няма как да знаем. Преценете сами. Но тук е Гичка от Карлук. Гичка от Карлуково, която е свалила 36 кг с техния продукт. О, чудо! Гичка от Карлуково я намираме и в някакъв арабски сайт, който може би не е Гичка от Карлуково с фанелката на Томи Хилфигер. Кой знае? Може би в Карлуково зареждат добре преоценени стоки на Томи. Разбира се, имаме и трети пример. Любица от Стара Загора, която е свалила 40 кг за 6 месеца с техния продукт и влюбена емотиконка, уважаеми приятели. Се оказва вдъхновяващи снимки на хора, успели да свалят не знам си колко килограми, където по всяка вероятност се разказва историята на не българи, така да ги наречем. Така че това е дебютното издание, започва с три такива хумористични примера за измамна страница във Facebook, една от многото съществуващи такива, а сега някои примери, които ми бяха пратени в Instagram. А това е чанта, която се е продавала според потребителя, така, който Таня, според Таня, няма да й казвам фамилията, която ми е изпратила в Instagram. Тя се е закупила тази номерация как се бъгва. Тя си е закупила същата чанта в средата на октомври за 171,99, но по време на Black Friday, както виждате, тя е била намалена от 279 на 167 лева. Така, още няколко примера има. Това е 2 дни, според човека, който ми го е пратил. Това било 2 дни в Емак преди Black Friday. А точно обратното всъщност. Чакай, че тя номерацията е тотално объркана. Това било 2 дни преди Black Friday, а това е същото нещо по време на Black Friday. Така, нямам представа вярно ли е или не е вярно. Казвам просто какво са ми пратили хората, само че трябва да сменя по всяка вероятност сортирането, защото не е добре. Така, ето същото нещо сега. Това е преди Black Friday. Става въпрос за iPhone 13 Pro. 2279 лева. По време на Black Friday. Не знам, вярно ли е, не е ли вярно. Тук някакъв човек пък се е оплакал, че буквално в първите 30 секунди си е купил и платил някаква стока от TotalShop.bg, след което е получило известие, че пратката му е анулирана, защото нямало достатъчно от количество от електрическата скара на Тефал, била изчерпана и човека се съмнява въобще, че е пусната каквото и да било такава скара на тая цена, защото той бил фен и по думите му веднага след като е почнала офертата на Black Friday, той си е купил. Ето тук е приложил скриншот 7.51, как потвърждава, но след това веднага са му отговорили, че
няма наличност. Дали това е така, няма как да сме сигурни. Още един пример, това го показах с този iPhone, който може би е бил по-скъп. И последен такъв пример е на този вулан, който въпреки, че по време на Black Friday е на по-добра цена от 499 лева, виждаме, че всъщност стандартната му цена се показва, че е над 800, докато малко по-рано е бил на 649 лева. Той е вулан, абсолютно редовна цена, просто по време на Black Friday се надува малко горната цена, за да изглежда по-голяма отстъпката. Стандартни трикове, общо взето, на всичките такива магазини. Това е съвсем така небрежно отново дадох тези примери. Повтарям, че причината е за да сложа началото на поредицата Scam Sunday и ако имате информация за разни скамери, които битуват в обществото, изпращайте ми я на имейла най-великия подкаст Gmail, за да може те първа тая рубрика да става все по-ценна и интересна. Щастливата развръзка с малкия Александър и видеото на Цанов за случая. Шарлатанин или супергерой е въпросният гадател. На финала на този подкаст ми се иска да кажа няколко думи по темата, която развълнува цяла България, а именно намирането на 12-годишния Александър от Перник, за щастие жив и здрав, след като 8-9 дни момчето беше в неизвестност и след като хиляди хора, доброволци се включиха в търсенето му, момчето беше намерено, за щастие, още веднъж казвам, живо и здраво. Тепърва ще се уточнява каква е била причината за неговото отсъствие, дали е бил отвлечен за кратко и след това пуснат отново в планината, когато бащата обяви награда от 100 000 лева за човека, който го намери. В крайна сметка това са Милко и Веселин, двамата доброволци, които намериха момчето. Те заявиха достатъчно пъти, предполагам сте го видели в новините, че не искат никакви пари, че в крайна сметка те са част от много хилядите хора, които се включиха в това търсене. Показахме, ако трябва да извлечем някаква поука, че в крайна сметка българите може да бъдем задружни и може да се обединим в името на нещо добро. Това е, може би, положителната страна на нещата. А искам и си да кажа и нещо за видеото на Цанов, тъй като го гледах малко по-рано преди това подкаст, в който за мое разочарование оценявам желанието му да помогне и това, че се е включил по някакъв начин в търсенето, но в това видео общо взето Цанов изкарва този ясновидец нещо като герой. И това, че е познал, видиш ли, че момчето ще бъде намерено живо и здраво. Като доказателство дава тук някакъв запис, който е сниман 4 дни преди да бъде намерено момчето и 4 дни след като е започнало търсенето обаче. И проблема на цялото, на целият този материал, по мое скромно мнение, е, че в момента отново някакви хора ще се втурнат да разчитат на ясновидци, врачки, ще си дават парите за глупости, а тия хора са измамници. Това е живата истина. Просто хората, когато прибягват до ясновидец, ясно е, че са на ръба на отчаянието и това са хора, които се възползват само и единствено от отчаянието на хората. Не случайно толкова предавания има по всички уния телевизии, кабелни, като канал 2001, канал 3, след полунощ пускаха такива гадателки. Този човек за мен е нищо по-различно. Този въпросният ясновидец, забравих му името, беше участвал на времето в едно предаване на BTV, мисля, че даже от Търговище или там от региона. Градски ми е един вид. Но ще го използва това нещо, за да се рекламира. Преди, когато беше участвал в видео на Цанов, след това са ми излизали във Facebook спонсорирани постове. Видиш ли, аз познавам. В момента това нещо ще го използва по същия начин. Моят
така молба към вас, хора, е да не се доверявате на такива хора, защото тия хора всичките до един са шарлатани. Запомнете го това. Цялото видео, въпреки че Цанов го представя като наистина някакъв гадател, всъщност ако се заслушате всичко, което каза този човек, бяха някакви общи приказки, да не говорим, че е записано 4 дни преди да бъде намерено момчето, но и 4 дни след като стана ясно в публичното пространство, че е започнало неговото търсене. Тоест, той имаше имал е достатъчно време да събере необходимата информация, да говори такива врели некипели, които звучат едва ли не като нещо, което хем може да се окаже вярно, хем и не може. И един култов в такъв момент от видеото беше: добре, ти сега казваш, го пита Цанов, ако не бъде намерено днес, значи няма да бъде намерено. И той каза: да, да, да. Просто отвратително е това, че пропагандираме ясновидството и връчкуването и изключително много хора вярват в това. И тук ми се иска да споделя един експеримент за този човек, който Джеймс Ранди, да не му объркам името, през 40-те години той прави магии, нали, като фокуси. И всъщност се вижда, че голяма част от публиката започват да вярват, че той има наистина някакви мистични магически способности, и това го кара в един момент да започне да дебънква всички магии и всички шарлатани, всички паранормални способности, и е много известен неговата фондация, която организира, не съм сигурен дали фондация е точната дума, но една организация, която казва, че ще даде 1 милион долара на всеки човек с паранормални способности, който докаже, че ги притежава. И за десетки години, от 60, не знам коя година, до днес, до 2012 или 2015, когато е сложен край на този експеримент, няма нито един, повтарям, нито един човек с паранормални способности от кандидатите, които са се явили, да докажат техните способности и да е успял. Над 1000 души официално са представили своите способности и нито един не е успял. Та, с други думи, всички такива екстрасенси и врачки са по същество шарлатани. И ми е изключително тъжно, че един от най-популярните ютубъри, просто дори не съм сигурен дали каза някаква дума за хората, които намериха в крайна сметка момчето, но в центъра на видеото беше този екстрасенс. И естествено долу в коментарите хиляди хора: да, той позна всичко. Не, бе, нищо не познава. Той е един шарлатанин, който говори по такъв начин, то това си има принципи, как да гадателстваш. Това исках да го спомена от една страна, и от друга страна да използвам, тъй като предполагам, че ще цъкнат поради тая причина хора на това видео, да обърна внимание на нещо, което за съжаление не приключи с толкова добър край, а именно преди няколко дни, на 11 ноември, беше застрелян Иво Андреев. Стана ясно публично за този човек сред някаква битова свада по изключително глупав начин. Невинен бредови български гражданин беше застрелян пред очите на съпругата си. И разказвам тази история, защото всъщност съпругата на Иво ми беше колежка в факултета по журналистика и я познавам от преди 10 години. Изключително добро момиче, което в момента остава самотна майка на две деца, и има една кампания, която видях, че е стартирана за подкрепа на нейното семейство. В момента са събрани близо 64 000 лева. Ако имате възможност, ще оставя линк в описанието. Наистина отидете и помогнете на Надя, той вече се вижда какво е видеото, какво е името й.
Наистина не познавам, може би, нито един човек от факултета по журналистика, който може да каже лоша дума за нея. Супер възпитана, изключително стилна, много добро момиче. Преди 10 години ни помогна с едно начинание, което имах, да правя списание, безплатен гайд за заведенията в София с няколко приятели. Тя правише няколко фотосесии за нас, абсолютно безвъзмездно. Много талантлив фотограф и просто не искам да си представям какво изпитва в момента. Моите наистина сърдечни съболезнования, и ако имате някаква възможност, просто ще оставя линк в описанието да помогнете на Надя, защото наистина случката е просто, не знам как да го опиша, супер трагичен инцидент. За щастие, човека, който е застрелял мъжа и е в ареста, дори се оказа, че я е заплашвал след това. И това е. Просто исках да по някакъв начин, ако мога да бъда полезен, да го направя. Моите наистина сърдечни съболезнования на Надя. Това беше всичко от този подкаст. Чао!